Здравейте хора, аз съм Даян и снимам за вас хубави видеота. Ето ми другия канал. Меси Мистер Даян 38 Pro. Да, там имам 16 абоната като на таблета ми, но таблета ми е нуб вече акаунт. Защото на телефона ми акаунта има 16 абонати, 37 видеоклипа. И 2300 хора са ме видяли, 210 хора са ме видяли, 70 коментара имам и 3 споделяния, а на таблета ми няма споделяния. И моля ви, споделете ме и поставете палчета, напишете коментари. Ще ви напиша на нашите канали с Макси, аз имам 3, а Макси е 1. Ще напиша отдолу. Но какво ще ви кажа още? Да, че ето ми телефон. И на него ми е много добър. Настъмбъл. Да ви кажа. Много ми върви, ама сега загубих малко. Ето ми скина в Stumble, гайс. А сега в Roblox ще ви покажа. Но в Roblox игра много хубава. Там се прави тест в Roblox. Аз имам 3 акаунта в Roblox. И гледайте колко приятели имам. 105. И скина ми. Аз имам и Minecraft, но фейк. Ето така имам. И имам Chicken Gun. Хора, и гледайте ми скина на Chicken Gun. Ето го. Ако искате малко PvP. Така, сега пускам не PvP, дуел. Ето хора, избирам си тази кола. О, да! Колко сме на сървъра! Нали? Там много сме на сървъра. Не знам защо така. Така, сега убиваме всички. Ама още не започва румба. О! Фо! Ми излезна! Ау! Бре, даже не, това никога няма го мина. Имам Chicken Gun на таблета, ама на таблета ми е щупен много. Но пак мога да снимам. Ето. Ама нищо не влиза. Хора, Макси са затвори. Там. Помните го. Надявам се. Добре, хора. Утре ще снимам нов от моят канал от телефона. Там се абонирайте на канала ми, казах ви. Там снимам много яки видеота. Гледайте само едно мое видео. Това е от днес на Roblox. Това съм го снимал на моя телефона. Не от моя ден. Това аз съм го снимал, ама от телефона ми, а съм играл на мама телефона, защото имам и от на мама. Ето ми вчерното видео. Хора. Ако се пусне. А на Макси канала е Green Master BG. Хора. Абонирайте се на и то е мой, където сега снимам. И на този от баща ми телефона. Гледайте каква яка снимка. Така вече имам 6 абоната. Да, хора, върви.
Гледайте какво е. Хора. Сега ще снимам видео. Ще ви покажа как снимам аз с телефони. Така, влизам. Ето телефона е така, не знам що. От таблета ми не е така, няма такова. Тук само може на телефоните по една минута. Повече. Които са по-нови. Знаете ли каква музика ще бъде? Няма да говоря, така, чакай, да бе. Не. Аз така. Не, така. Даже без музика и ще казвам здрасти хора, аз съм Деян и снимам двата ми акаунта. Здравейте хора, аз съм Деян и снимам от двата ми акаунта. Ето ми е първия канал и втория ми канал. Да хора, мирайте се, ще сложа на двата канала заявка. Тоест каква заявка, ще сложа имената ми на всички. Чао! Чао от телефона ми. А не на вас, хора. Защото 10 минути. Ако може Така, сега ще го кача. И ще ви напиша това видео. Може да бъде без коментари. За сега скачам. И добре, хора, ще ви оставам. Ще ви напиша моето име. Трите ми канала и на Макси. На всички, чао!